Лято след лято, като бях дете, тук разбрах какво е просто пълна свобода. Демокрация уж било. Свободия. Ей, приятел! Как ти беше името? Виктор. Аз съм Любен, тук съм роден. И аз съм роден тук. Защо не си дойде по-рано? 12 години кракът ти не е стъпвал тук. Що скриеш? Спокойно, нямаше да те целуна. Ще ставам баща. Ами ти какво сънуваш нощем? Той ти е близък, той ти е гадже, така да е. Наричай го както искаш, но... Ако живееш и тук и ти сигурно нямаше да обичаш. Винаги ти каквото кажеш, това не трябва да стане! Приятел, ще чукаш? Махай се от тук, веднага! Плодите ми се като плохове! Аз не бягам, аз си отивам. Винаги ще те обичам. Аз се запомних тебе! Пак ще се видим!